дошли в Петильяно, uno dei borghi più belli d'Italia. Всяка година Петильяно заема едно от първите места в класацията dei borghi più belli d'Italia, градчетата най-красивите в Италия. Решихме да го посетим, ще се разходим, ще обядваме, след което ще се отправим към градината с гигантските статуи, посветени на карти Таро, il Giardino dei Tarocchi. Това е етруска територия, градчето е напълно издялано в туф. Още преди да влезем, ни посреща величествения акведукт на фамилия Медичи. И тук, подобно на Капалбио, което ви показах в едно друго филмче, се влиза в историческия център чрез една арка. Строежът на този величествен акведукт е започнал още през началото на 16 век, когато градчето е било собственост на друга олигархическа фамилия – Орсини. По-късно, през 1636-39 е бил завършен строежът, вече градчето е било притежание на фамилия Медичи. Територията е известна с производството на добро вино още от древността. Октомври месец се организират празници на виното. Благодарение на този акведукт в Петильяно е имало вода, три века по-рано в сравнение с другите населени места в околността. И разбира се, гледката от тук е вау! Срещу акведукта се намира Палацо Орсини, носещо името от едноимената фамилия, която е притежавала това населено място, господарите на Петильяно, сеньорите на Петильяно. Орсини е една от най-древните благородни италиански европейски фамилии. В техния род е имало трима папи. Много богати феодали. Добре, хайде да се разходим. Селския происход на жителите на градчето, както и основното превозно средство през вековете. Историческият център на градчето е наричан още Малкия Йерусалим поради приликата с Йерусалим и поради това, че евреите живеят тук от дълбока древност и са добре интегрирани,
Един куриозен факт е, че по време на Втората световна война от тук не е бил депортиран нито един, поради географското разположение на градчето. Тук се живее от туризъм, производство на вино и олио и занаятчийство. Представям си колко е красиво тук по Коледа, като едно истинско живо презепе. Където има керамика, там съм и аз. Много обичам да я разглеждам. И вие ли така? Оставете ми едно коментарче, дали обичате нарисувана керамика. Време е да хапнем нещо и след това да продължаваме с нашата екскурзия за един ден. Искам нещо типично, Тяхните колбаси са известни. Ще си поръчам една брускетта. Яде ми се брускетта. Вече знаете, че в Италия, когато седнете в ресторан, ви носят първо вода и хляб задължително, преди да сте поръчали каквото и да е. И в тази жега не ми се пие чисто вино. Един пръст бяло вино допълвам с газирана вода студена и става нещо страхотно. За жегата е много свежо и на здраве. Поръчали сме си брускетта лардо. Лардо означава сланина. Това е много тънко нарязана сланинка, препечена върху препечени филийки с хляб, риган и пресни доматчета. А това са тяхните пичи. Пичи е една типична паста за този край. Качо е пепе с пекорино и черен пипер. Тяхните колбаси са много известни, особено тяхното прошутто крудо.
което се произвежда от животни, които се отглеждат тук в зоната. Хапнахме набързо и сега продължаваме нашата екскурзия. Трябва да стигнем за около 30 минути до парка с гигантските статуи, посветени на карти Таро. Лавандула, обожавам лавандула, затова я снимам. Когато я видя, се спирам и гледам какво са приготвили с лавандула. Снимала съм малка част от пътя, когато слизаме на излизане от градчето, защото е просто невероятно красиво видяно отдолу от пътя. Много красиво, вижте го. Абонирайте се в канала, ако все още не сте го направили, натиснете камбанката, за да имате известие, когато публикувам ново филмче.